Мале хора, вижте какво си взех тук от Дания Копенхаген. Оригинално лабубо от първата серия макароните. Нямам търпение да го отворя. Дадох 160 лева за него, представете ли, с тук какви наценки са. А другото Хефа Сид, в смисъл друга серия Хефа Сид, където са седнали, беше 145 или 150 нещо такова. А шарените Big Into Energy бяха колко? Към 170-180 лева най-скъпите. Надявам се тук да ми се падне синьото или зеленото, едно от тия двете. Не мога да разбера, едното е зелено, другото кафяво. Или най-добре секрета кафявото, ако ми се падне, ще бъде жестоко. Само розовото много не иска да ми се падне и бялото, защото лесно се цапа, но може би розовото, тъй като е по-дамско все пак. Ето тук може да видите, има си тук знака, не знака да QR кода, има си PopMart, абсолютно всичко. Айде да го отварям. Готови ли сте? Ужас! Заяд. Сега не трябва да виждам каква е картичката, защото ще разбера какво е лабубото. Е, така трябва да отворя. Картата вътре ли остана? Я да пипна. Да, вътре остана. Да не изпадне. Ето го. Мале. И сега гледате розовото. А ако е кафявото, чакайте така да отворя, без да гледам. Тук никакво реферчат. Ужас! Аре бе! Мале, видях картичката, нещо розово е май обаче. Чакай да не гледам картата. Хората тук поминават. Розовото! Точно него си казах да не ми се пада и точно той ми се падна. Какъв е този късмет? Я да видя. Ето, знаех си. Опа. И тук на мръсното падна точно. Ето, розовото. Викам си да не се падне розовото, защото вече имам розово такова, топа розово точно. Ужас! Това е късмета, хора. Ето и как изглежда. 100% оригинално, 9 зъба, твърдо лице, приближени уши, PopMart си пише, 100% оригинал. Но е розовото, което не исках.